Уникална структура. Възможности за работа в различни сфери. Компания, ориентирана към хората и техните потребности. Това е Coca-Cola Hellenic Business Services Organization. Близо 600 професионалисти работят тук в областта на финансите и счетоводството. Подпомагат администрирането на процеси в сферата на човешките ресурси и управляват бизнес данните на Coca-Cola HBC Group. От 2011 година, когато стъпва в България, Coca-Cola Hellenic BSO непрекъснато се развива. И днес в компанията работят експерти от 23 националности, говорещи 19 езика. Ние насърчаваме предприемчивите, независимо от техните пол, възраст, расова принадлежност. Кариерата на всеки един зависи от собствените му умения и качества. Вътрешните ни програми за обучение предоставят широка палитра от възможности за кариерно развитие в различни сфери, задържат ключови служители и влияят положително върху растежа и резултатите на компанията. Споделянето на знанията и подпомагането на първите стъпки в кариерата са ключови за бъдещия успех. Новите колеги се вписват лесно и неусетно в компанията, благодарение на силната подкрепа още от първия ден. Инвестираме в бъдещето, младите хора, чрез обучение и менторски сесии в училища и университети. Coca-Cola Hellenic BSO е едно голямо семейство. Споделяме общи интереси и преживявания чрез благотворителни инициативи, доброволчество, работилници за децата на служителите. Културата, ежедневието и работната среда в компанията се базират на 4 основни ценности. Поставяме клиента на първо място, като винаги се вслушваме в неговите нужди. Работим в екип, защото вярваме, че заедно можем да постигнем повече. Чрез лесни и ефективни методи се фокусираме върху най-важното. По този начин растем устойчиво, за да оставим трайна и ясна следа след себе си.